Следващия лектор е Java програмист с сериозен опит, който ще ни говори за нещо много нехарактерно за Java, именно GPU програмиране с Java. Да. Така че моля посрещнем Митко. Значи, чуваме ли се? Добре ли сме като звук? Добре. Аз очаквах от 0 до 2 човека да дойдат на тази лекция, дали, защото правим някакви много странни неща. Малко за мен е Дмитрий Александров, съм Митко Александров, мога ми викате. Цял живот живея в България, съм колидера на българска потребителска Java юзер група. Някой пише на Java тука? Неочаквано. Да. Съвръщение. Да, значи джамата няма къде да се мръднем от нея и така ще се питаме да ползваме някакви хубави неща, които мога да направим. Значи веднага един дисклеймър. Има GPU, но няма пише майнери. Значи за майнери следващата лекция на Наков. Да, един въпрос. Кой му е познато това нещо? Кой има така? Кой има така? Това, от това съм почнал, нали? А сега, а кой е виждал това? Кой е виждал това? Това беше най-добрата картинка, която човек от 98 година може да намери на своя екран. Какво? Не, това беше апгрейд. S3-то не. Но следващата, нали, подаръка за рождения ден, там как се води, нали, или някой си купуваше Voodoo Rush, беше моето, имаше Voodoo Bungee с 16 мегабайта, нали. Това беше картинката. Като се появи, значи си много, много, много advanced. Да, така, повечето случаи, значи слайдовете са ми на English, но, нали, предполагам, може да ги прочетете, нали, ще си говоря на български. Та видеокарта е едно устройство, нали, което взима някакви байтове от паметта и ги трансформира в видеоизображение, в повечето случаи аналогово изображение по това време, защото тогава портовете бяха VJs и били аналогови. Идеята беше да чете от паметта, да ги конвертира в видеосигнал и да ги праща на монитора. Сега обаче, нали, това си е много, много, много тежко парче хардвер, където се занимава не само да ти конвертира едни битове в някакви аналогови инструкции, а да ти прави много, много сериозен процесинг. Нали, в повечето случаи на видеокарти даваш нещо, нали, като задача да обработи и тя вече ще си донаправи изображението за себе си. Нали? Тоест, по този начин тя освобождава много силно централния процесор от квири там да е допълнителни изчисления. Тоест, кажеш, давам ти тоя фрейм, направи ми го е красива йода и той ти го прави красива йода. И в повечето случаи видеокарта, като е примерно това чудесно нещо, може да стане най-скъпото нещо в един компютър. Нали? Така, фактически може да бъде повече от половината на цената на един компютър. Но, нали, лекция ни се казва GPU, Java и GPU, да си определим какво е GPU въобще, нали. Като термин това се води като Graphic Processing Unit и първите, които са били, са го използвали NVIDIA. Точно с идеята, че GPU ти върши някаква допълнителна работа, ти прави постобработка на изображението, на тези байтове от памет, които имаш. Кой имал GeForce 256? Нали, това беше щастие. Абсолютно щастие, нали? Да, така, в повечето случаи GPU се определя като Single Chip процесор, нали, специално dedicated за трансформация на полигони, трансформация на светлина, т.е. да ти прави финално конвертиране на тия пиксели в нещо, в други пиксели фактически, нали, защото той идеята ти генерира пикселна информация, ти я прати на монитора, но той прави още и постобработка на всички тия неща, като ги прави на доста по-високо ниво, на ниво полигони, на ниво обекти, трансформации и така нататък. Между прочим, мати ги наричаше VPU, но GPU-то си излезе, нали, като име. В повечето случаи едно GPU, една видеокарта изглежда така, нали, защото самата природа на изчисление на изображението е супер паралелна. И по този начин ние можем да направим много ядра, които ни обработват самите пиксели, няколко ядра, които ни обработват текстурите и някакви неща, които са в повечето случаи видеодекодър и растерайзър. Нали? Т.е. пък парчето хардвер си е доста dedicated, доста специализирано. Кой от вас е чувал термина GPGPU?
нали, GPGPU, това се води General Purpose Computing on Graphic Processing Unit. Тоест, общата идея е, че се взима не само графични изчисления в цялата тази история, но се взима неща, които повече случаи се правят от CPU. Тоест, ние можем да си правим наши собствени... Извинявайте, аз се разболях малко преди време и затова още смърчам. Правя неща, които обикновено ги правим на GPU, не свързани... Тоест, обработка на информация не е свързана с графиката. Всякаква е обработка. И нали идеята е така, че те са много готини и ние трябва да се научим някакси да ги ползваме. Но дайте първо въобще да разбереме как става процесинга и как може да използваме GPU-та. Първо да видим какво е CPU, да преобразуваме едно CPU в GPU, да го наречем така. Това е готина лекция от Станфорд съм я взел, няколко слайда от там. Повечето случаи какво ни представлява нашето CPU. Имаме си Fetch Decoder, нали, Fetch Decoder, нещо, което ни взима инструкциите. Имаме аритметично-логично устройство, което ни прави по принцип и повечето случаи самото изчисление. Примерно казвам, ето имаме данни 1 и 1 и инструкцията е плюс, даваме го на алуто, той го процесира фактически. Имаме си Execution Context, това са всичките регистри там, откъдето да вземем нещата. Естествено огромни кешове, нали, защото нали, трябва да сме бързи. Съответно имаме някои неща, които са малко странни, нали, като Art of Order Control Logic, Branch Predictor и така нататък, защото инструкциите в нашия процесор могат да идват несвързани една с друга. Може да вземеме някакво действие, всичко наред ли? Да, добре. Да вземем някакво действие, да извършим над някаква операция, след това да превключим контекста, да извършим друго операция, след това някой мръдна мишката и иде ни някакъв интерапт, нали, трябва да превключиме. Затова процесора не може е така постоянно, нали, да чете от памет и да изпълнява инструкции. Постоянно се прекъсва и затова се правят всички тия предиктори, memory prefetchers и такива работи. Процесор обраства с тях. Но, понеже природата на графичните изчисления е доста праволинейна, ние какво правим? Искаме да обработваме графика. Ние просто ги изфърляме всичките тия неща. Не ни трябват. Ни трябва просто да вземем, да фечнем инструкцията, да направим някакво действие над нея и да си имаме контекст, т.е. регистри къде да сторваме данните. Нали? Правиме си много тъп елементарен процесор. И понеже, нали, пак казвам, природата на изчисленията е доста паралелно, ние имаме едно изображение, ние мога да нацепиме на области и всички так да ги обработиме паралелно, ние взимаме два такива процесора. Нали? След това взимаме 16 такива процесора. Доста скейлабъл архитектура, нали? Защото можем, защото самите процесори са супер ефтини, те са елементарни. Но понеже ние сме умни, можем да правим фактически, нали, природата пак на изчисленията така, че правим едни и същи обработки над просто различни парчета данни. Естествено ни идва тъй наречената SIMD парадигма. Single Instruction Multiple Data. Нали сте чували за нея? Чували сте? Съжалявам, нали, за тия, които не са чували, после ме хванете, ако трябва допълнително да разясня, защото сега не искам да се спирам. Та в повечето случаи от нашия супер тъп процесор го правим още по-тъп процесор, като имаме само един Fetch Decode блок, т.е. само един блок, който ни взима инструкциите, множество малки аритметично-логични устройства и малки процесорчета. Тоест, фактически какво ни става като идея? Ние казваме, вземи ги тия 8 пиксела и направи някаква трансформация над тях. И той взима 8 пиксела, прави и прави трансформацията само за един такт на процесора. Тоест, като дадеме повече такива инструкции, ние просто фактически обработваме повече информация за един такт. Като ги съвместим всичките тия технологии, ни се получава една такава много странна картинка с много ядра, с много аритметични логични устройства, които фактически могат да правят масово паралелни изчисления, да ги наречеме така. И естествено ние казваме, това той как се програмира на той нещо, нали? Защото изглежда страшно. Всичко започна с тъй наречените шейдери.
Малко, нали, ще направим екскурсия в историята, иначе нищо няма да разбереме. В повечето случаи тия готините видеокарти, не е стройката, вече по-нататъка, нали, можеха да офлоудват някои алгоритми от процесора към себе си. Примерно казваме, имаме готина вода. Нали, играхте Counter-Strike първите версии там. Водичката, спомняте ли си я долу? Нали, тя се правеше с една специална инструкция на видеокартата. Тоест, ако видеокартата я поддържаше, казваше, окей, видеокартата, обработи ми водата. Процесор не се занимаваше с това. Ако нямаше, водата беше гадна. Да. Затова те повечето бяха не такива хардкодът и са били стандартни такива инструкции, които са били сет от инструкции, които по това време бяха достатъчно да се пише, примерно, готина водичка, готино въздухче, готино там листенце. Нали, това бяха достатъчни. Но естествено, ние искахме повече. Да? Не всичко можехме да ги хардкорнем. Нали? Игрите трябваше да са готини, трябва да са красиви. И затова някои вендори, нали, Nvidia там, кои бяха още ATI, нали, все пак тия големите играчи, отвориха достъпа до девелоперите да си правят свои малки алгоритъмчета върху тия инструкции, върху тия процесори. Върху тия супер тъпи процесорчета, за които говорихме. И те си ги наричаха тия неща шейдери. И по този начин ние девелоперите получихме възможността да трансформираме нещата по такъв начин, който си искаме. Да напишем водичката е леко по-готина от тези на другите игрички, затова дали да спечелим още повече публика. Съответно, нали, бяха развити различни шейдери, като бяха първо за вертексите, за геометрия, за самите пиксели, но всичко това се изроди в една обща архитектура, че просто се пишаха едни си подобни програмки за конвертация на пиксели, на шейдери и така нататък. И като цяло бяха, нали, всеки си производител си имаше някакви свои езици, които позволяваха тия шейдери да ги управляваме. Нали, най-първият беше Renderman. Някой от вас правил ли някакви работи с видеокарти, такива изчисления? Супер. Има ли фанелка да дадеме нещо? Как се води? В повечето случаи се пишеше някакъв си подобен код, който е в лявата страна, който правеше някаква трансформация. Тоест имаме, както виждате, някакъв пиксел отгоре, го трансформирах в пиксел отдолу. И като се правят повече трансформации над група пиксели, се получават красотийки. Нали? Тоест вместо гадна вода от едната страна, ние получаваме такива красиви фенси ефекти. И естествено, ние мислиме, че това е супер лоу левел, нали? Много е гадно и, нали, само за гикове. Но понеже всичко това стартира с игрички, сигурно повечето от вас знаят тия две абревиатури, OpenGL и DirectX. Нали? Защо ги знаят? Защото след всяка игра трябваше да си инсталираме DirectX. Нали? Тези OpenGL и DirectX, те бяха тъй наречените фреймворки високо ниво, които позволяваха вместо ние да пишем всички тия безумни рендърчета, малки, т.е. безумни шейдърчета, да ни изрендат някакви пикселчета, те позволяваха всички тия неща да ги рапнем в някакви по-красиви, хубави, четими алгоритми, не алгоритми, а библиотеки, които можехме да си ги използваме дори от нашите езици. Т.е. OpenGL се появи 1992 година, DirectX, това беше, Microsoft си го карат пак от някъде от това време. Т.е. позволяваха на писателите на игри да си имат някакъв по-директен достъп до видеокарти, като им предоставят едни хубави API-та за цялата тази история. Но понеже я тук сама от Java, нали, почваме да забиваме квадратното в кръглото. Нали? Т.е. ние почваме да пишеме нехарактерни неща за Java. Така какво беше в Java? Нали, Java е език високо ниво, той много не пипа хардуер, има си виртуална машина, която се грижи, нали, всичките неща. И затова за всички тия грижения бяха измислени и наречени цял GSR, Java спецификация 2.3.1, която, нали, с целият този ръст на GPU-та 2003 година стартира, но понеже това е Java, тя умря 2008 година.
Нали? И сапорта спря на OpenGL 2.0 като цяло, т.е. това беше супер стар сапорт. Сега си има такъв индепендент проект, който се казва GLGL, който вече там сапортва хубавите OpenGL-ове 4.5, има си сапорт на Glue и Glut, тия, които знаят. Но там всичко става през тъй наречен binding, който се прави през JNI, Java Native Interface. JNI някой правил ли някой? Ти автоматично дигаш ръка на всички неща, знам. Да. Да. Супер си. И понеже, нали, ние тук знаеш, рънваме някакъв код, понеже това е binding, тук не знам дали виждате, но ще направя така да виждате. Виждате ли? Или още трябва да се увеличи, но това не е толкова съществено. Най-съществено тук е, че това е IntelliJ ID и това е Java код. И това е Java код, който, нали, неочаквано за нас, ако го рънеме, ще ни изкара нещо нехарактерно за Java, няма да има сървър и няма да има някакви неща, ще си има изображение, което е красиво и се върти. И да, и демонстрира, нали, такива различни цветове. И ще зачуете, това е джавашки код и джавашка програма, която можем да правим всички тия неща. Тоест, ние какво имаме тук? Фактически тук имаме един вид binding. Binding това значи, че имаме стандартен модел на OpenGL, т.е. всичките му инструкции. И това всичко се портва на езика. И ако видите този код, ще ви изглежда малко странно, защото той е доста си подобен код. Т.е. те са направили библиотека, която фактически просто са преписали нещата от сито на Java. Да, и са направили необходимите байнинги. Кой от вас е писал на Basic? В училище, не в училище. Кой беше, хора, само толкова малко сте писали? Веднага от си ли почнахте? Кой е набор 8-5 и надолу? Жените болно не вдигат ръката. Добре, ние сме писали, единственото, което сме правили готино, нали, беше скринсейвър на Basic, където можеш да пишеш рандом точки, има си рандом генератор и между тях да рисуваш линия и като го правиш в цикъл, се получаваха красиви скринсейвери. Та горе-долу по същия начин, ние тук можем да пишем от точка до точка, линийка, равнинка, нали, ефект, че който искаме и по този начин си получим красивата картинка. Да, и вие леко ще се очудите, чакайте малко, леко ще се очудите, но имаше такива фенове, които без много да мислят, нали, използваха Java да напишат какво? Майнкрафт. Нали, т.е. ако, нали, не сте знаели допреди, но Майнкрафт е писан на Java и ползва точно тия... А? Пренаписите кърнала на C и с отървал почти си целия код. Знам. Но първоначално беше написан на Java, защото човек това е можел. Да. И то стана милиардер човека, между прочим. Да. За колко милиарда го продадоха? За 2 или за нещо много милиарда? И, нали, най-накрая разбраха хората, че вижте сега, нали, графичните изчисления са готини, но понеже имаме множество тъпи процесорчета, имаме желание някакси да ги използваме. Нали, защото има си операции, които са доста подходящи за тях. И първият опит, аз го наричам опит минус едно, беше доста странен. Някои от производители си отвориха фреймбуфера на видеокартите, т.е. това фактически където са вече, нали, изчислените пиксели се пълнят преди да отидат към монитора, са го отворили да могат да бъдат програмно прочетен. И за това какво се правиш? Взимаше си битмап, взимаше си друг битмап, пишеше се шейдър, този шейдър ни правеше някакви наши си изчисления, които ние трябва да направим над данни. Тия данни се кодираха в битмапа, даваха се на шейдър на видеокартата, видеокартата прилагаше шейдъра върху кодираните данни в битмап и после от фреймбуфера изчитахме резултатите. Аз съм си играл с това нещо, това беше супер, нали... Странно, това нямаше дебъг, защото като ти крашне драйвера, ти просто рестартираш. Т.е. това беше опита. Правили са хора такива неща. Можеше да бъде изчислено, така като си кодираш информацията в битмапа и после да извадиш друг битмап и оттам да извадиш изчисленото.
Но хората от Стенфорд казаха, не, ние сме цивилизовани хора, ще си направим отделна машинка, която се каже, не машинка, цяла инфраструктура, която се каже Brook GPU. И те се написаха свой подсет от C и се направиха свой стриминг language и там вече можеш да се пише на доста приятен C подобен език и всичките ти изчисления той ги редиректваше към видеокартата. Красота, но нямаше дебъг, пробвал съм го, там просто крашваш. Ако нещо не ти работи, след това ти крашва драйвера и само рестартираш компютъра. Това така действа. Съответно, Microsoft казаха, а, това е готино, ние ще направим Direct Compute. Нали, и от DirectX можехме да го използваме. AMD казаха, оу, ние ще направим Firestream. И Firestream, нали, имаше си доста живот определено време, но, нали, кой ползва ти? Да, след това мултивендорите се събраха, си направиха консорциума, но естествено най-добрите бяха NVIDIA и те си направиха CUDA. Всички сте чували за CUDA, нали? Този човек е писал на CUDA. Добре, това следващото, за което е слайда, да. Имаше си две технологии, които са основни. Това са CUDA, нали, е NVIDIA проприетарна технология. И OpenCL, което, нали, се образува един кронос груп от множество вендори, като Apple, като, между прочим, същата NVIDIA си стояше вътре в нея, същото ATI, AMD си стояха вътре, т.е. те решиха, ние ще направим наш си супер мега стандартизиран интерфейс, на който може да се пише на всичко фактически. И сега големия въпрос. За какво? Нали? Защо трябва да, нали, правим тия безумия с Java? Това са основните неща, които ги виждате, като си инсталирате Java. Появява се една картинка, че това нещо върви на 3 милиарда девайса. Мисля, че на последната картинка вече бяха 4 милиарда девайса. Да, но Java-та, освен всичките тия, нали, красотийки, които постоянно, то по-скоро annoying stuff, дето се иска да се апдейтва, нали, и ти се кажеш неща, върви в големи дейта центрове, основно в банки, в, при там научните сътрудници и така нататък, финансите и в security-то, колкото да е странно. Кой това се чува? Hadoop и Spark? Чуваш се, някой сигурно е писал, ако има някой тепам, сигурно е писал на Hadoop и Spark. Няма. Да, нали, имаше си модели за това нещо и затова казаха, о, ние много неща можем да си облегчиме, нали, като там. За какво да си товариме виртуалната машина, като има си купища изчисления, които ще отидат на Java, на видеокартата. Да, но ние ще почнем малко от по-лоу левел и ще разгледаме основно тия две технологии, които са CUDA и NVIDIA. Но понеже, както казах, нали, JVM е супер low level, ние трябва някакси да ги аксесваме тия неща. И ние трябва да ги аксесваме естествено през GNI и GNA. Сега GNI сте чували, GNA чува ли някой? Много по-приятен интерфейс за тия неща. Но естествено там е супер отвратително. Кой е пробвал да пише на GNI нещо? GNI. Но в смисъл да си го ползва, нали, в продакшн. Човек тип. Ти ме плашиш. Значи. И наистина, да. Да. Значи идеята е, че там наистина искаме някакви неща, но просто ни трябва да го мислиме. И затова, какво по същия начин, както в OpenGL, се образуваха допълнителни красоти библиотеки, които обаче не влязоха в стандарта на Java. Нямаше си GSR за тях. Но едното от тях е JLCL, JoGAMP и JavaCL, който умря. Съответно за CUDA си има много хубава фреймворка, се поддържа от няколко човека. JCUDA се нарича, но към нея ще се върнем. Спецификите при CUDA са доста по-различни, но като цяло си има JCUDA с цял куп още под библиотеки. Общия голям дисклеймер, който иска да кажа в цялата история. Как се работи с GPU? Еми, много трудно. Значи, не може просто е така да рънеш програмата. Трябва да си знаеш хардуера. Не е така генерализирано, че си пускам, нали, нещо и то работи. И че то си е low level по принцип. Ще започнем от OpenCL. Ако кажа някаква глупост, моля те да ме поправиш.
Както вече казахме, консорциум от множество големи вендори. С идеята се направи много абстрактен модел, който може да работи на всичко подред. Като казвам на всичко подред, реално на всичко подред. Тоест, това е хетерогенно изчисление, трябва да работи на CPU-та, на GPU-та, дори на DSP-та, FPGA-ва и такива, нали, странни парчета хардуер, където много не знам дори въобще как да ги купиш. Да. Да, какво? Да, просто съм бил пари. Да. Нали, тоест, като workflow при тях, в OpenCL основната задача е такава, че ти си имаш хост програма. И ти си имаш някакъв девайс, който ще работиш с него. И ти му пращаш данните и това, кое и по какъв начин трябва да го обработиш. Той си работи, нали, асинхронно, и той ти връща резултат. Като в стандартния флоу на нещата в OpenCL е ето този. Това е задължителния флоу на нещата, които трябва да направите. Правите контекст, правите common queue, нали, общувате си по метод памет с устройството, т.е. трябва да му изкопирате в паметта данните и какво трябва да направи. Като какво трябва да направи, това значи, че трябва да вземеш сорсовете на тази малка програмка, които фактически е като шейдер, трябва да го възприеме като шейдер, един вид, да кажеш какво да направи, да изкомпилираш тая програмка, да го пратиш, да сетнеш аргументите на абстракцията, наричана kernel. Като kernel ние казваме, това е парченце данни и програма, което ще върват на едно от ядрата на нашите устройства. Тоест, когато са много, ние мога да пуснем много кърнали. Да нарежеме правилно нашите данни, като обединим този ND range, няма на много да влизам в детайлите, да му кажем, айде сега се ранни без да крашваш, моля те, защото няма дебъг. И ако в края получим някакви данни, моля те, отпусни ресурсите и така нататък. Да видим сега. Значи, като за пример, аз взимам най-стандартния пример, това се нарича векторно... Вектор е така, български служение или... Събиране, да. Извинявам се, аз през деня ползвам 5 езика и някой ми се бърка. Векторно събиране. Знаете ли какво е векторно събиране? Не, хубаво, нали, но аз да си го кажа, нали. Векторно събиране е един вид, много хубав пример за реално паралелно приложимо, така се каже, изчисление, като взимаме всеки от елементите на масива и го събираме и получаваме елемент на трети масив, резултатния масив. И като видите, те са толкова независими една от друга от инструкциите, че мога да ги направим супер хипер паралелно. И така, дайте да го пробваме. Сега ми стана интересно. Значи аз съм си написал една програмка. Програмката е 10 милиона събирания на два масива. И както вие ще се очудите, на това също е Java код. Само секунда да видиме. Да. Какво правиме? Аз тук само ще покажа, защото като влеземе в детайлите, няма да ни стигнат 4 OpenFest-а. Да, опитвам се да направя дори еднодневен workshop на тази работа, не стига. Да, там, в смисъл, за седмица трябва да се затваряте и да го пишете. Но, какво виждаме? Виждаме един някакъв странен program source, който тук ни е даден като string, и там виждаме дори някакви point, черта, кажи. Уно моменто. Само да не ми го рестартира. Та-дам! Значи да, по-четено, нали? Идеята е хубав съветски софтър сега, айде. Виждаме тук някакво странно подобие на C-код, нали? Някакви поинтерчета, някакви такива звездички, нали? Неясно. Е, това е нещо, което се нарича kernel. Това е програмката, която ние ще пратиме към видеокартата. И след това тук почват едни странни неща. Значи първо ние си определяме два масива, нали, които искаме да ги умножим, и крайен масив.
И тук почват наистина такива странища. Pointer-чета, CL, exception-и. Тук става дума за същия binding, който сме виждали. Само 15 минути имам. Е, няма да успе. Искате ли много да ядете след това? В смисъл, ако се задържа за 10 минути, окей ли ще ви? Добре. Значи, поинтерчета и така нататък. Значи, тук просто ще покажа, че това е джавешки код, и който се рънва, и ние получаваме резултат от 10 умножение на моя AMD. Кой ползва? Аз ползвам AMD, нали? Предишния беше с NVIDIA, но за 260 милисекунди направихме необходимите ни изчисления. Представете си. Тоест, ние сега направихме 10 милиона умножения за 260 милисекунди. Няма много да кажа, но в повечето случаи имаме си програма, заделяме си масивите, изкарваме си платформите с ето тези безумни кодове, казваме на кой девайс трябва да го изчисляваме, казваме какви тип памет, примерно read-only, не read-only, ти знаеш всички тия неща. Да, после казваме, че това ни е kernel, разделяме си паметта на тъй наречен NDRange, нарезваме си, за която ще говоря по-нататъка. И после подаваме на видеокартата и то сработва. Същото нещо през циклото за колко време ще бъде? Ами е за същото. Защо? А? Защо за същото? Значи имаш само време за warm-up-а на Java виртуалната машина. Нали? Самото изчисление си става като C част. Нали? Тоест... Ми за FPGA ще боли просто повече. Значи както видяхме, ние видяхме, че нищо не се вижда. Да, ние видяхме, че е ужасно сложно. Тоест има си джавешки код, има си субсет на C, има си memory, говори се през memory буфери. И какво реално ние даваме като памет, нали, почва да се говори за съвсем различни типове данни. Тоест в повечето случаи ние трябва да говорим не на джавешки типове данни, ние трябва да говорим на C типове данни, като тук се появяват едни странни неща като вектори. Като ние казахме за SIMD инструкции, ние можем да подадем примерно веднага 4-5 елемента и то на един такт да ни ги изяде, тук се появяват. Ние трябва да почнем да мислиме и за тия неща. И като памет на видеокартата, те също се съхраняват по странен начин. Тоест, ние имаме различни области от памет, за които ние трябва да почнем да мислиме. Като всяка видеокарта, тя трябва да има си парченца памет, които се правят memory, които са най-бързите парченца памет, които са реално до самото изчислително ядро, до самото това ужасно мини процесорче, което нищо не може. Те се обединяват в групи, които са с локална памет, които е малко по-бавен достъп. Като другото си е вече глобална памет. Глобалната памет, това са тия гигабайти, като си купуваме видеокарта, казваме тя 8 гигабайта, ние сме много яки. Нали? Съответно, ние имаме различни памети и ние трябва да ги менеджваме по различен начин. По този начин, нали, който става в OpenCL фактически, самата структура на данни, които трябва да обработваме, тя си идва от графиката. Тоест, ние трябва да почнем да мислиме в различни презентации на това, което трябва да изчислиме. Затова имаме те наречените ND range-ове. Тоест, ние нашите данни не си ги представяме като просто някакви интове, флоутове и така нататък. Ние имаме множество данни, които трябва паралелно да ги обработим. Затова, понеже имаме много процесори, трябва по различен начин да ги нарязваме тия данни. Затова се грижи ND range. Тоест, ние към нашата видеокарта трябва да кажем, окей, ако нашата видеокарта работи в 2D режим, примерно на режим и всичките тия array-ове по определен начин и ги прати на видеокартата и тя всеки ще си изяде всеко парченце от този наш арей и ще го обработи паралелно, независимо от другите. Много трудно се възприема. Аз като четох тая книга, за която говоря, от която взех картинката, отнеми една седмица да чета една глава. Но тук ще се направим пример. Матрично умножение. Нали знаете какво е? Правили сте го? Очудващо. Да, матричните умножения. Значи прави се с три цикла. Тоест фактически вървим по една ос, по друга ос и действаме. Самите наши матрици ние можем да ги представим по различен начин.
Нали, може да ги изправим в масив, може да ги изправим по диагонала, а не по диагонала, по хоризонтала, по вертикала. Но самото GPU, като получи тези данни, същото матрично умножение ще се превърне в функция само с един цикъл, нали, фактически тук ще стане. Тоест, самата фреймворка ще ни нареже всичките тези данни, ще си изчисляваме само едното от тези масивчета. Тоест, фактически, като подаваме на видеокартата необходимите там данни, той ще си ни вземе от контекста на видеокартата това, което трябва да изчисли. Знам, че е трудно, може по-нататък да го изчислиме. Тоест, типично GPU, ако гледаме, ние виждаме, че самия процесор наистина е супер тъп, само 907 МГц, но пък може да нарежеме нашите данни на 256, 256, 256 елементни матрици и да ги изчисляваме с, както виждате, има си вектори, които са отдолу. За интеджера нищо не става, но шорт, примерно, може за една инструкция два шорта да изчислим или 4 чара. Като сравниме това, айде с embedded GPU няма да сравняваме, като сравниме това с процесор. Нали, по този начин ние имаме само един workgroup от 1024 елемента. Т.е. фактически ние можем да разсъждаваме само в една дименция в цялата история. Но пък имаме купища мегахерци. И имаме хубави SIMD инструкции. Та какво закуда в цялата история? Значи, конкретно за нас, Java девелоперите и за C девелоперите, тя е по-лесна в някакъв смисъл. Пише се една такава странна програмка, която съдържа в себе си и кърнала, и това вече е C-код, и нали, рутини за отделяне на памет и релизване на памет, и после се пише една такава странна инструкция, която фактически пуска програмата върху GPU-то. Това всичко се компилира с негов си компилатор, върви в негова си инфраструктура и се принтва. Но в нашия случай да ги правим тия безумие е сложно, затова Куда има хубави суперпауъри. Тя е написала купища библиотеки за различни работи. За спарс матрици, такива как са разредени матрици на български се казва, нали? За... Не знам как се български. Спарс ми, така наречеме, да, ще измислим сега термин, разредени матрици и така нататък. За имидж процесинг, за графове, за факторизация и така нататък. Дори за нервно-паралитичните тия Deep Neural Network работи, да, си има. Но ние с вас ще сгледаме един малък пример. Тук аз го направих на отделен слайд, защото тая машинка вече няма NVIDIA, те са SATI. Примерно Random Time Generator, той е един пак от съветските математики направен. Това е Java код. Фактически ние просто ползваме GPU-то отдолу, за да ни направи рандом числа. Ще кажете малко странно, но примерно това се ползва в гейминг индустрията, за да се направи хубав рандом генератор. Много силно. Може би не в българската гейминг индустрия, не знам. Но за да се направи хубав псевдорандом генератор, има си цяла математика и тук се пише стандартен джавешки код. Пак това се прави по математиката на Собол. И стигам до това, че леко се отличава NVIDIA модела, но просто ще говоря по-бързо. Тя лекция е направена за час и нещо, но аз ще говоря по-бързо. Но тук нали, основният проблем е, че къде са ни основните загуби, когато говорим въобще за CPU и GPU? Ако вземем тая нашата CL програмка и я раннаме на CPU, вие ще се очудите, но рънването на CPU на тая програмка се свежда до смяната на това число C. Просто казваме, вземи ми друго устройство и ранни тая програма. От 403 милисекунди, това е сигурно заради запалването от JVM, да, 194 милисекунди, т.е. фактически същото изчисление ни върви с по-бавна скорост. Нали, малко странно, ние тук сега говорихме колко е яко да се изчисляват масово паралелните неща, а процесорът го бие. Тоест, всеки път, когато се замисляме за това да използваме GPU или да не го използваме, имаме тази идея, че данните се копират от паметта
до паметта на видеокартата, а това има няма са 20 см. 20 см върви сигнала бавно, нали, в компютрите. И трябва да се процесне, да се вкарат обратно. Тоест, това е проблема. И като говорим за SIMD, стандартните оптимизации, като вземем нашия кърнел за смятане на матриците, и ако знаем, че нашата видеокарта се оправя добре на вектори, правим малка оптимизация на нашия код. Да, и се получава тази програма. Нали? Естествено, че нашата реакция, като гледаме, е такава. Но тази програма върви 16 пъти по-бързо, въпреки че е повече код на видеокартата, защото тук използваме примерно векторизация на инструкциите. Така, но ние пък въобще не щеме да гледаме, нали, всички тия хост девайсове и така нататък. Ние сме джавари. Нали, това ни е страшно. И затова си искаме да гледаме нещо да ни прави автоматично. Имаше си тъй наречен проект Sumatra, който, нали, основната идея беше да гледа стримове. Нали, знаете какво е стримове? Писали сте на 8 Java. Само 3 човека сте писали на 8 Java. Нали? Други? Добре. Значи просто масиви, обработка на масиви. Като вижда, че има обработка на масив, той автоматично включва видеокартата, като включва тъй наречена AMD HCL архитектура, която е един вид LLVM за видеокарти, която основната идея е да не прави тия безумни копирания в паметта наляво-надясно, а да отиде в GPU, той сам да си направи всичките тези LLVM инструкции, да ти стартира работата, да ти направи всичко и да ти върне резултат. Тоест там копиранията се свежда до минимум. В повечето случаи това се виждаше така. Имаме някакъв инстрим, разпознавани JVM-а, че това е подходящо за видеокартово изчисление. Пуска го в Graal. Graal, чували ли сте за Graal VM? После, ако ви е интересно, ме хванете. Това е JIT компилатор на... Да. Още имаме 10 минути, нали? Няма да ви... Им, да. Graal компилатор, който е на Java написан, написан компилатор, който сега може да ти конвертира, който си искаме, стрима, в който си искаме. И който си искаме байткод, в който си искаме, прави го байткод на този LLVM за видеокартите, пуска го долу и така и ние не се замисляме за това нещо. И в съчетание с тъй наречената идея на AMD APU, където видеокартата и процесора ползва съвместна памет, да няма копирания наляво-надясно, в Project Sumatra се постигаха едни потрясаващи резултати, нали, на такива масово паралелни изчисления. Тоест ти пишеш Java много по-бързо от процесора, защото няма ходене наляво-надясно в паметта. Но ние искаме по-генерално решение. Нали? Затова IBM си пачнаха JVM-а и си направиха свой си точка паралел, нали, екзекютор на пак на стримове. Тоест, фактически ние като получаваме сега стримове, примерно той е FoyReach, ако гледа, че тая ламбда, която е малка вътре, може да се генерира от нея кърнел и да се пусне на видеокартата, то се прави. Разпознава го. Супер умно е. И като има такива по-лесни инструкции, когато примерно N числото, тук N много не се вижда, то е оранжевко, ти е достатъчно голямо, защото при достатъчно голямо N-ове пеналтите, които плащаме за пращане на данни към видеокартата и обратно, е достатъчно съизмеримо с това, което се изчислява, нали, на нея, той ти го пуска на видеокартите. И по този начин, примерно Apache Spark с IBM JVM-а, сега активно се използва и показателите са наистина доста сериозни, т.е. ние имаме доста по-добро изчисление, т.е. количество, нали, данни, които може да обработим, защото Spark това е доста сериозна обработка на данни. И това е success story-то, нали, едно от success story-те, как Java се използва с JVM-а. И съответно той си има такъв GPU Enabler, което може да се включи и по този начин ще започнем да ползваме, ще започнем да ползваме GPU нещата. Така, но ние сме ама съвсем джавари, нали? Тия неща тук, Java, тук C++, GNI, това не го знаем. Искаме ли? Можеме. И затова имаме тъй наречено Apar API. Това се казва като Apparallel API. И кой от вас е работил с Hibernate?
за GPU, за бази данни, нали? И всичките джавари рано или късно започват да работят с Hibernate. Е като, нали, Hibernate, за да бази данни, да ти конвертира нещата в SQL, по този начин той ти конвертира, знам, конвертира нещата в JavaScript, в OpenCL архитектурата. Тоест пак, гледа ти JVM байткода, гледа, че тук имаме някакви неща, които могат да отидат в видеокартата, и той ти ги праща. Ние не пишеме тия неща. Тоест, ако гледаме нашия код, това между прочим също AMD го е правило, и пак, нали, по класическия джавешки принцип, първо дай да почнем да видиме, после ще го зарежеме, после след 5 години ще го пуснеме, и сега наистина е back to life. И като видиме тая програмка, това вече си е, ама съвсем джавешка програмка, нали? Тук има само ключова дума kernel, нали? Но ключовата дума kernel, това е от цялата тая предистория, която ние сме направили, ужасната. Няма как да правим такива стандартни неща на видеокарта, без да разбираме какво е kernel. Те са го рапнали всичко това в красиво API. И ако гледаме какво се случва, аз тук съм подготвил едни екзампълчета. Уно моменто. Ето е същата програма, пак в IntelliJ. Забележете, прави абсолютно същото, което прави това OpenCL, обаче без всичките тези огромни гледания на устройства, контексти и така нататък. Рънваме я и тази красотийка, цялата, ето вижте, прави ни всичките тези изчисления, ако не греша, не, тук не го изписвам, ни го прави на видеокартата. Т.е. това вече е джавешки код, който си върви на видеокартата. Съответно... Да, не, но вижте сега, не, да, той е вътре в кърнала си върви в видеокартата. Но преди това ти имаш едни, нали, неща, които трябва да локейтнеш паметта, да видиш какво е. Между прочим, тук красотата пак е такава, че... Ние можем много добре да си кажем, че искаме с обикновена анотация да кажем, че това примерно е local memory. Или чакайте, global, да, global read-only. Примерно global read-write memory. По този начин ние ще кажем, че този масив ще отиде само в тази памет или ще отиде в локална памет. И това го правим с стандартни анотации, а не с тия ужасни контекстове и така нататък. Тоест това нещо ни спестява огромни неща. И ако някой тук от вас е писал някакви пак красиви неща, ние, нали, обичаме красивите неща. Класически е N-body проблема, където ние трябва да изчислим няколко, т.е. множество бодита, как, нали, гравитационно си работят заедно. Това нещо на CPU сега не мога да го превключа, защото сутринта имах проблеми някакви, но това върви един фрейм за минута някъде. Тук ако караме с 44 фрейма, като всяко от тези парченца, нали, партикали от бодите, се изчислява отделно, като отделен кърнал на вървящ на видеокарта. Т.е. понеже аз имам множество кърнали, мога да си рънна множество такива изчисления. Да? Яко! Кефче! Дайте тук да направим едно нещо преди AWS, ще влеземе в AWS, ще си пуснем една машинка, докато я имаме. Sign in в конзолата. Хайде. Сега изключите си всичките девайси, трябва ми цели интернет в света сега в момента, моля ви. Значи в амазонския клауд, само да го пусна едно нещо. Уф, не тук. Съжалявам. Ще си пусна една инстанцийка. Та така, и тя докато се пуска, аз ще ви разкажа още малко. И понеже, нали, това беше така предистория за клаудите. Нали, нашия продукт без клауд не може да го продадеме. Не става.
Не са за блокчейновете малко по-нататък, но нашия продукт без клауд не може да го продадем. И тук NVIDIA ни е много голям приятел, защото те 2012 година пуснаха виртуализация на своите видеокарти. И по този начин с проекта NVIDIA GRID ние можем да направим, да използваме виртуализирани видеокарти директно в облаците. И примерно сега ние с вас какво направихме? Влязохме в Amazon, пуснахме една машинка, която ни предоставя виртуална видеокарта. Мисля, че вече можем да я раннеме, да се конектнеме към нея по-скоро. Като се конектнеме сега към тази машинка, сега пак казвам, трябва ми цели интернет в света, защото е RDP. Сега, ако предпочитате да стоите на опашка за храна, това е ваш избор. Но ако искате знания, сега ще ви показвам. Това вече е машинка, която е в Ирландия, ако не греша. Да пуснем Device Manager. Да, Device Manager. Тя ни предлага, ако не грешна, една голяма Тесла. Да, тя ни предлага NVIDIA Tesla K80. Можем съвсем спокойно да си купим този ресурс. И понеже ние не сме джавари, ние сега ще направим едно супер, хипер, мега странно нещо, което се нарича да направим Enterprise приложение с GPU изчисление вътре в него. И тук специално за вас съм направил една програмка, която ще стартирам, поето нямам много време, много съжалявам. Ако имате въпроси, пак с удоволствие ще ви отговоря. Но това е обикновен Tommy сервер, който ще ни преизползва OpenCL, в този случай NVIDIA-ски библиотеки, защото нали, имаме Tesla и имаме нали, NVIDIA Tesla и искаме да я ползваме. Дай само да ранне. Ще пуснем едно Tommy, което ни прави едни красоти. Давай. Чакайте, аз клин ли съм пуснал? Един момент само. А не, старт съм пуснал. Аз съм пуснал клин. Добре, дайте само той да си ръне нещата. Да. А, да. Сега демо готс, но не знаете как стават нещата. Значи първо ще му направим инстал. Съжалявам за тази лека пауза. Просто да си компилира нещата всичко, защото преди това нещо е пуснал някакъв клин. Добре. И сега много се надявам да ни пусне Run. Нещата, айте. Tommy, това е Enterprise. Enterprise иска време. А, не, той па ни взе портовете. Момент. Айде. Да, защото е в това, ние с тия стартове. Извинявам се. Не натисна грешната команда. Трябваше да натисна Tommy Run, за да си действа. И сега още веднъж Tommy Run. Да ни освободи всичките портове. Плиз. Да, диплойва го, рапвара. Та-дам! Само 6 такова, ни уважа. И ние сега какво правим с вас? Пак казвам, трябва ми цели интернет в света, все още ми трябва. Взимаме това безумие. На порт естествено 8080. К80.
как ни се казваш артефакта? GPU.CUDA. GPU.CUDA. Едно... Упс. 8080. GPU.CUDA. Минус 1.0. Там! Сатара, тук трябва да има аплодисменти. Извинявам се, трябва. Значи, по този начин направихме си уеб приложение, което прави в облака в Амазон графични изчисления и ни го дава на сървъра, през обикновен Томи, и ни го дава просто като картинка и така нататък, и така нататък. Така че, нали, това е огромно щастие за мене, че сработи. Това го правят вече множество провайдери, дори Азура. Да. Може да направим някакви по-странни неща, но в Real Life Project, който ползвахме, нали, за какво го правим? За Real Life. Ние постигнахме 70% CPU reduction разходи. Т.е. фактически това, което се рънваше на 15 CPU машини, ние го рънахме само на една машина с GPU. Нали, нашия супер мега проект. Така че той е тук. Имате си купища процесори, примерно NVIDIA дори 1080 има 2560 кило процесорчета. Супер тъпи, слаби, но те са много. AMD-тата сега новите имат 2300. С APU-то вижте колко дори. Айде сега да видим този процесор, който сега е в същия ми компютър. Една трет от неговата площ се заема от Intel-ски, нали, GPU, което можем да го ползваме по същия начин. Дори NVIDIA Tegra си ги ползват. Съответно, това е сложно. Преди да почвате, моля задължително прочетете тези книги. Така че, яко е, ако имате подходяща задача, ползвайте го, ще ви хареса. Благодаря. Много се извинявам, че ви взех повече време. Да. Аз съм забележим. Да. И така. Мерси много.